Здравейте, потребители от YouTube. В този епизод аз ще разказвам с един много як сит на Minecraft. Ако някой се интересува, ще го пратя в описанието. Така. За този сит има моб спаунър, намира се в пустинята, в която сега аз отивам. Той е в една дупка, веднага ще го забележите. Тествал съм рода вече и знам, че го има. Така някъде тук трябва да бъде. Така. И да, ето го моб спаунърът. Той е по-надолу. Така. Да, ето го честа. О, супер. Мисля, че винаги ще има едно и също. Значи седло, кофа, стринг, айрон броня закон и един диск с музика. Трябва на две места да има чест. Така. Ще изпусна звука, за да се чува нещо. Така. Ето го втория чест. Name tag. Страхотно. Така, ще ги събера на едно место. Ако някой се интересува също от скина, ще го има в описанието. Така. Един съвет мен, ако намерите такъв моб спаунър, не е хубаво да го скипите, защото от него, така да кажа, си изкарвате левел от прехраната, независимо какъв спаунър е. Нали, така събирате материали. Ако някой иска да снима с мен, веднага може да ми пише в скайпа, ще го има в описанието също. Имам сървър, който е доста развит, има добри плъгини, всичко му работи, но жалко, че е с хамачи. Който иска, може и също да се присъедини. Ще има хамачи ID, IP, Pass и така. Сега ще щупя честа. Можето, че има 3 диска с музика от един същи вид. Така, сега ще сложим всичко. Така, сега ще си взема сандай. Трябва да се изкача догоре. Ще го обознача ето така, за да виждам после. Извинете за проблемът. Така. Ето, ще ни трябва кактус. Мога да снимам и на Skyblock оцеляване. Така, ето тук вече виждам Squid. После ще взема всичко. Така. Който няма Minecraft 1.6, но това вече са малко хора сигурно. Може да търси безплатно и всичко, не ви трябва премиум профил, само името пишете. Ще ви трябва профил в Замуда. Пишете в търсачката на Замуда
Minecraft и то ще ви излезе първото. Първото е с Optifine, а второто е само 1.6.2. Аз съм без Optifine, защото така е по-лесно. Тоест, оцеляване с нормално, не с някакви модове. Добре, тук май гличното или просто не се вижда. Така. Трябва ми кожа за брони и такива неща. Така. И храна главно. Така. О, тази направо умря. Така. Хубаво е да чупите също листата, защото от тях падат фиданки и вместо всеки път да ходите за ново дърво, може просто да посадите една фиданка и от нея да израсне ново дърво. Или с костен прах. Но вече имам една фиданка и не ми е чак толкова важно. Така. Сега време да обработим дървото, да си направим крафтинг тейбъл. Да си направим дървен меч. За да убием малко крави. Малко лагва, за жалост. Така. Къде? Така вече имам 10 кожа. В следващите епизоди мога също да снимам и Adventure Map оцеляване и вие също може да ми давате идеи. Така. Малко се отдалечих, но нищо. Трябва ми още около 3 кожа. Колкото смятам. Ето роза. Така. О, тук има доста крави. Ела тук. Много гадост. Време да се направи нов меч.
и да се връщам. Така. О, такива кокошки. Ще събера още малко дърво. Така, ще снимам по един клип. Този клипът ще е дълъг колкото деня в Майнкрафт. А сега става нощ и мисля, че е време да спирам клипа. До следващия път.